Тук съм за да представя втората книга на издателство Ерове "Да пораснеш в Самоа" от Маргарет Мид. Маргарет Мид е една от най-видните американски антроположки на 20 век. Заради своята обществена, изследователска, лекторска активността и като куратор на Музея по естествена история в САЩ, тя си спечелва прозвището "Баба на света". Тази книга обаче е от преди времето тя да стане баба. Това е нейната първа книга, публикувана за пръв път през 1928 година и е резултат от нейно 9-месечно проучване в Самоа. Маргарет Мид се вълнува от въпросите за социалната промяна, за джендър ролите и за културната обусловеност на човешката психология, доколко фактите, които ние сме свикнали да приемаме за даденост, са функция на някаква общочовешка психология или са обусловени от средата, в която човека се намира. В "Да пораснеш в Самоа" тя изследва въпроса за това дали това, че юношеството е период на стрес и напрежение, се дължи на нашата природа, или това е така, защото в западното общество индивидите са подложени на определени на, на определени фактори. Вече за резултатите от това и нейното заключение ще трябва да видите книгата.